бъдете готови за държавите, които сега ще бамват крипто. Всеки ден ще дадат такива постове. Също като през 2017, също като през 2013. Тези постове ще почват да се появяват, тези статии. Бъдете готови и това е общото новини, създадени от хора, които просто шортват. И затова се опитват краткосрочно да повлияят върху пазара, за да понаправят малко пари. Буквално от преди 3 часа и линкват статията до Reuters. И в статията реално пише Penalizing Possession, което означава теб. Както примерно, ако държиш в момента MDMA, кокаин или LSD или каквото и да било, ако те хвани чичко полицай, слага белизниците и отиваш в затвора. Глобичка. Имаш да плащаш. Що? Що държиш? Нещо, което е нелегално. Ти притежаваш in your ownership, смисъл, ти го държиш в ръцете си. Нещо, което е нелегално. Като си има преди, че те penalized possession, нали, така, усещам, че най-вероятно ще има много трагични инциденти с лодки, където хората просто изтърват листа с хартията, леджерите и така нататък, ги изтърват в водата. В Индия. Но сериозно, защо ще го правят това? Защо на една държава и трябва да банват криптовалути? Нека да минем през този въпрос. Какъв е проблем на криптовалутите? Ако една държава бани криптовалута, защо? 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 Защото е конкурент на шитовата валута, която е вътре в държавата? Това не е ли диктатура? Това не е ли монархия? Някой със закон да ти каже, ще използваш нашата валута и никаква друга валута. Долара, еврото също ще бъдат забранени със закон. Или когато правителствата взаимно се разбират, заедно да принтират трилиони и всички да бъдат еднакво предсакани, без значение в коя държава живеете. И по този начин ни им пука дали ще използвате долар или евро или левче, няма никакво значение. Ето сега отварям един твит от Bitcoin Archive, това го минахме вчера. Ще принтират 4,1 трилиона долара, не долара, пари. 1,9 трилиона щатски долар, 2,2 трилиона от Централната европейска банка. Ами на Кристин Легарчето и е през оная работа, доларчите ли ще държите, евро ли ще държите? Каквото и държите ще ви предсакат. Като си принтират 4 трилиона, на тях не им пука за вас. Пука им за личния им интерес. На корумпираните политици им пука за личният им интерес, не за вашият. Та защо се говори за бамбане на криптовалутите? Защото не могат да ги контролират, защото не могат да спринтират трилиони, защото не могат да ви лишат от спестяванията ви. Заради това. И какво ще направят? Нали, вземат информация от всичките ексченджове или така нататък и да ви искат, нали, transaction history, акаунтите и не знам с какво.